Здравейте и добре дошли в поредното видео на Forza Horizon. Напълно съм наясно, че видео на Forza не е имало доста време насам. Съжалявам за което, просто играта нещо имаше между другото. Не може да я снимам на един компютър, трябваше да имам още един. Поне на моя в момента, който ползвам. Но разбира се, преди да започнем видеото и да разберете какво ще караме днес всъщност, нека съберем 2000 харесвания и гласувайте в коментарите каква да е следващата кола. Разбира се, ако желаете продукти на Logitech, може да ги закупите от gplay.bg с промокод PERSY. По този начин ми помагате 5% отстъпка и естествено, имам един великолепен giveaway за вас. Тъй като вие добре знаете, че имах един giveaway, който той е същия реално, но наградата се променя. Наградата ще си изберете вие. Човекът, който спечели, ще си избере наградата. Така че, приятели, условията са следните. Влизате в линка в описанието, там ви праща към Raid Shadow Legends. Теглите играта, регистрирате се, теглите играта, влизате, минавате туториала и сте записани за giveaway-а. Много се радвам да ми напишете в коментарите кой от вас се е записал. Целта ни е да минем 275 човека Raid Shadow Legends. Така че, приятели, регистрирайте се, ще раздадем някакъв продукт по избор ваш на Logitech и се надявам наистина да ви хареса това, което правя. Естествено, имате целия избор на света, разбира се, ще бъде ограничен бюджета, но това ще го говорим като вече приключим с самият giveaway. Пак повтарям трите стъпки. 4. Теглите играта, инсталирате я, влизате в нея и сте готови. Разбира се, първо трябва да се регистрирате. Но това е ясно на абсолютно всички. Много е важно това да стане през моя линк отдолу в описанието и в коментарите. Благодаря на всички и успех! И така, днес ще разгледаме BMW M5 от 2018 година. Доста интересен автомобил, между другото. Може вече да го видите. Натиснал съм лека спирачка. Изключително красив автомобил. Не съм сигурен дали съм му слагал някакви подобрения. Пишете в коментарите вашето мнение за автомобила. Аз лично ме кефи тая предница на BMW в момента, тая година 2018. Разбира се, нека се пак видим колко коня е колата. Колко върви, така да се каже. Така. Добре. 668 кВт. Не съм сигурен колко са. Сега ще видим. Разбира се, имайте напред, че следващия път ще го направя в конски сили. Просто съм забравил в момента. 668. Това са 895 коня. Това BMW M5 от 2018 година. Не знам дали си ми е туринг. Пипана е. 4x4. Пишете в коментарите как предпочитате да са чисти колите или да са тунинговани. И така. Време е да я видим отвътре. Отвън я видяхме. Наистина изключително красив автомобил. Разбира се, изключително скъп, доколкото знам аз. Вижте отвътре какво става. Отвътре лудницата е на максимум. Имаме, разбира се, доста интересно табло, а именно уредите за измерване на скоростта, оборота и така нататък. Доста елегантно направено. Доколкото виждам, не е електронно, което е много добре. Нормално си е. Имаме колонки отстрани, изключително красив автомобил. Мен лично много ме радва, жалко, че не мога да погледна отзад. Но определено колата изглежда много добре. Нека все пак я чуем и как звучи. Преди да започнем да я караме, разбира се, малко гъщица. Мисля, че е добре. И така, подаваме лека гъщица на автомобила. Добре, да не беше много лека. Виждаме отвътре, разбира се, все пак нова кола са. Каквото и да си, колкото и да си кривим душата. Опа, чайте, че без да искам, мислех, че мигача ми е от Евротрък симулатора, съм свикнал. Мигача да ми е там и превключих на задна скорост. Оффроуд, разбира се, в момента колата е 4x4. Искаше ми се да е, разбира се, задно, но явно съм я пипнал. Има още много BMW-та, има и по-стари BMW-та. Мен лично ме кефи как се движи. Разбира се, 4x4 я прави много по устойчива. Това е пределно ясно на абсолютно всеки един от вас. Естествено, не можем да се оплачем по никакъв начин на толкова нова кола. Сега, въпросът ми е към вас е следния. Докато тестваме тези коли, много добре знае, че в тая поредица се забавляваме изключително много и задаваме въпроси и комуникирам с автомобилните фенове. Кои BMW-та по-ви харесват? Новото поколение или старото? Мен, примерно, ме кефи доста E46. Естествено, всеки си има предпочитания. Не бих отказал и тази M5-ца от 2018, естествено. Това няма как по никакъв начин да го коментираме дори. Няма смисъл да го говорим. Нека видим колко ще вдигнем в момента с нея.
Все пак са 895 коня. Ай, заминахме. За малко да заминеме. Отиваме към магистралата, между другото. Нека се запътим към нея. Знам, че тази поредица ви е много интересна. Знам, че тази поредица е изключително забавна за вас. Първо ще пътуваме, разбира се, до нормалната дестинация, която е Великобритания. Нека обърнем наобратно. Оп. Я да подаде малко газ. Хем сменявам с шифтера, хем сменявам с перата. Е, 230, тая кола си е... бърза е. Значи сега не мога да се отрече. Аз съм неясно, че ви очаквате да дигат по 400 някои хора. Някакви нереални неща се случват. Но няма как да се случат такива неща. Оп, я върна малко назадно. Не, това правя на първа. Пътуваме към... какво иска пътуя, бе? Зима е в момента. Някои хора казват, не го изкарвай тая кола зимата, ужас, не го прави никога. И може би се прави. Сега не съм сигурен дали е така. Какво мислите за базиците към BMW да не се изкарват зимата? Големия проблем е, че са задно предаване и реално имат някакви затруднения зимата. Но пък аз не съм имал никакви проблеми никога. Хората много обичат да пускат някакви такива тънки базици. Аз смятам даже, че се кара доста приятно. Без никакви проблеми и затруднения. От време на време се случват някакви неща, разбира се. Камерата в момента, между другото, ми е горе, но в следващия епизод ще имаме и камера на вулана, както сме имали и преди това. Проблемът е, че естествено нямам батерия. Кой да се седи да заради батерията на камерата? Няма кой, разбира се. И нямаш как да запиша и вулана. Защото е много важно да запиша и вулана, както беше преди. И така, резко гъщица. Е, върви колата, бе, не мога да се оплачем, бе. Върви, да видим, бе, къде беше магистралата. Ето я магистралата, трябва да стигнем до тук, за да я тестваме как върви тая кола. Да, точно така, обръщаме посоката. Малко не са, не са изкусорили звука на някои автомобили в играта. Опак превключихме много хубаво. Пак превключихме много добре. Е, върви бе, батко. Майко, ударихме се. Абе, пак превключих без съединението. Винаги при мен става така. Перси, ще караш културното епизод? Ще караш културно? И почваме да се въртиме под доварите, тук бутаме на хората оградите. Носи. Добре, че 4x4. То клас 300, как няма да носи? Ма, това ще го минаме доста добре, между другото. Айде да видиме за колко секунди ускорява от 0 до 100. То, разбира се, това винаги е относително. Охо, добре! Добре. Няма проблеми, батко. И така. Бързичко. Не можах да ги преборя.
Да видим как ще вървим по магистралата. Чайте, че аз гледам и километража, гледам и, и камерата, гледам и колите, кой следи след мене. 300. 7 скорости? Интересно, 327. 330. Е, тоя камион нали го нямаше. Съсипахме се с тоя камион. Смятам, че доста добре се представя колата. Разбира се, имайте преди, че е 4x4. Което... Смятам, че малко или много намаля лаунча. Не, всъщност, те би трябвало да го вдига лаунч, защото е с... Що е 4x4 все пак? Дайте да тестваме някъде извън пътя, бе. Няма ли тук някакви гори? Опет ти едни кални пътища. От момента не са много кални. Изключително красив и елегантен автомобил. Хем спортен, хем, поне по мое мнение, би могъл да се ползва и за семейен. Без никакъв проблем. Широкия, доколкото виждам. М5-тиците като цяло са доста... Доста сериозни автомобили. Пак поснах се един и това лошо. Наистина, доста сериозни автомобили и бих казал, че се представят доста добре в този клас. Айменно, че могат да бъдат и семейни. Много добре знаете тия ферарите, мерарите, тия глупости. Изобщо, по принцип, не съм и много голям фен, защото са нефункционални автомобили за ежедневието. Да, бързи са, безспорно, бързи са, но като... Излежда си еш... Излежда шофра от някъде, си приключил. Не, че с задното няма, но все пак не е Ферари. И не е толкова нисък автомобил, разбира се. Не съм им фен като цяло, виждате тук в София ги разкарват. Ама ги разкарват само е така за престиж, защото си нямат работа явно. Мамо, този си някак не е добра работа. Ей, добре, ай малко офроуд сега. Ма е реален офроуд. Е, с 270 не е много реален. Много красив автомобил, мен лично много ме радва. Не, 8 скорост ли има тая кола, бе? Абе, аз не видях, че тая кола има 8 скорост. Абе, тая кола ще направи никакви чудеса, бе. Ами, приятели, наистина се надявам епизодът да ви е харесал. Една изключителна М5-ца. 2018 година. Изключителен автомобил. Красив, елегантен и не само това, а и функционален. Предполагам, че има голям багажник, както гледам. Не бих казал, че ще е малък. Има достатъчно място отзад, виждаме отвътре какво представлява автомобила. Не е претрупан. Много харесвам дизайна на BMW. По никакъв начин тази кола не е претрупана с купчетия налево надясно. Има един изчистен и красив дизайн, което мен лично много ме радва. И като цяло съм изключително доволен от колата. Има вид, има агресия в нея и разбира се е функционална. Аз бях Перси, надявам се видео да ви е харесало. В следващия епизод, разбира се, ще ползваме вулана. Не забравяйте, ще ползваме камерата и ще снимаме вулана. Не забравяйте да запишете за giveaway, който, разбира се, разбрахте вече как аз ще съм описал долу в стъпки, как и по какъв начин се случват нещата. Благодаря и до следващото видео.